Уважаеми зрители, точно в 18 часа на 18 декември поставяме началото на предаването Седмицата на екран. Аз Красимир Кънчев ви благодаря, че отново сте с програмата на телевизия Шумен с нашето предаване и надявам се сте готови за интересни интервюта, теми, репортажи и всичко свързано с Шумен и региона, разбира се, каквото екипа успяхме да ви подготвим за днешният понеделник. Продължаваме до 20 часа, така че настанете се удобно пред телевизионните си екрани. Седмицата на екран стартира точно сега. Уважаеми зрители, сега в студиото следва разговор на тема политика и местно управление. Започнахме поредица интервюта с представители на местният парламент. Няколко общински съветника вече така изразиха своето мнение и коментари по различните теми. Сега при мен в студиото е Веселин Пенчев, председател на групата на съветниците от Кауза Шумен. Добър вечер! Добър вечер на вас и на зрителите на телевизия Шумен. Благодаря за така положителното отзоваване на поканата и за това, че отделихте от времето си, за да си поговорим за Шумен, за Общинския съвет, за управлението, за проблемите, за приоритетите. Общински съветник като нов в новия мандат, но с сериозен опит в местния парламент. Сега в малко по-различна роля от позицията на общински съветник от Кауза Шумен. Общо взето това сте хората, които представлявахте левицата на местните избори, когато се проведоха те през есента. И след, може би, в една много особена позиция, господин Пенчев. 8 години и като общински председател на БСП очаквахте БСП да спечели Шумен, да се промени политическото статукво от последните 8 години. Ето, че това стана факт, но сега от позицията на друга политическа сила, заради всичко каквото се случи в БСП в времето преди кампанията и по време на. В каква позиция сега Кауза Шумен? Опозиционери, такива, които ще подкрепят местната власт, защото видяхме, че изразихте подкрепа като политическо формирование, разбира се, преди балотажа към професор Христов, който стана и кмет на Шумен. Каква е позицията ви в Общинския съвет? Така е. На тези избори лявото пространство в Шумен беше така в доста особена ситуация, бих я нарекал. Нито аз, нито огромната част от кандидатите за общински съветници и кандидатът за кмет на левицата не сме членове на нито една от партиите, която участва в това обединение, наречено левицата. Ние участвахме там като социалисти и най-важното, което държа да кажа и го подчертавахме в цялата кампания е, че на практика по този начин ние изпълнихме решението на местната партийна организация на БСП, докато тя имаше преди да бъде разформирована, което изразяваше позиция кандидатът за кмет на Шумен да е Венцислав Венков, аз да бъда водач на листата и съответно да бъде подредена листа с членове на БСП и гражданска квота. Тъй като знаете какво се случи, Националният съвет реши друго, прекрати правомощията на местната организация. Ние бяхме потърсени от партийни организации в Шумен, които настояваха да изпълним решението, да търсим варианти. Това беше варианта, който беше на практика единствения възможен. Така срещнахме подкрепа в представителите на левицата, които дадаха пълномощия на кандидатът ни за кмет да регистрира листа и той да се регистрира като кандидат за кмет с ясната оговорка, че ние не сме членове на това формирование. Да. Кауза Шумен всъщност в тази кампания се превърна в една гражданска инициатива, бих я нарекал, в която участваха, разбира се, и доста хора от гражданското общество, като кандидати и не само като кандидати. И това движение бих казал, че осмисли своето и бъдеще в рамките на кампанията, тъй като се родиха много идеи и предложения, които те първа нашата група ще устоява в новия общински съвет. И ако позволите само, докато още сме на така предисторията, мислите ли, че ако не се беше случил този раздор в БСП и Венцислав Венков беше кандидата за кмет, сега той щеше да е кмет, защото видяхме какво се случи с професор Христов, кандидат, безапелационна победа, макар и на балотажа. Аз не бих бил толкова смел в прогнозите какво би се случило. Това, което искам само да уточня, не бих казал, че имаше раздори, защото на практика партийната организация допреди издигането на Христов си беше абсолютно легитимна, действаща, жива организация, която номинира един кандидат с 99% от присъстващите, без да е имало такъв тип напрежение и раздори.
но това е минало. Аз не бих могъл да кажа каква е прогнозата, но искам да кажа, че определено Шумен имаше нужда от промяна и така се случи, че избраният кмет е всъщност изразител на тази промяна, което пролича от широката подкрепа, която срещна на втори тур. Тук е мястото наистина да потвърдя това, което и вие казахте по-рано, че нашата листа и нашият кандидат, нашата листа изрази подкрепа на втори тур към този кандидат, именно поради тези причини. Това означава ли, че ще подкрепяте управлението на кмета Христо Христов, сега в Общинския съвет, или какво ще е поведението на кауза Шумен? Поведението на кауза Шумен, за щастие и на нас, бих казал, които сме общинските съветници, ще е зависимо единствено и само от хората, които застанаха в тази кампания зад кауза Шумен, зад идеите на кауза Шумен и зад програмата на кауза Шумен. Тоест, ние ще взимаме решенията си на база на предложенията, идеите, които се обсъждат, без зад нас да стоят интересите на която и да е политическа сила. Това е доста голяма привилегия в днешно време, бих казал. Дава ни доста голяма свобода да преценяваме наистина през призмата на интереса на гражданите, а не през едни или други, понякога тясно партийни цели. Давам се сметка, че го казвам от позицията на човек, който 7 години е бил общински председател на една партийна организация и мога да направя разликата какво е в единия и какво е в другия случай. Така че дали ще подкрепяме или не, това зависи изцяло от предложенията, които бъдат поставени на масата. Вие сами видяхте, че в Шумен след изборите имаше една така доста широка среща на представители на БСП, на която ясно беше заявено, че кмета и БСП няма да водят разговори за съвместно управление с левицата. Това... Лично Корнелия Нинова го обяви тогава, да. Точно така. Това действително се реализира. Видно е, че левицата няма нито водени преговори, нито по някакъв начин кадри, които да са назначени, в това число заместни кметове или на други позиции в общинската администрация. Така че ние ще формулираме своите позиции единствено на база на това, което се предложи. Тоест, от тук нататък ние ще следим за изпълнение на поети от нас ангажименти към гражданите в кампанията, ще настояваме за тяхното включване и в зависимост от това ще преценяваме как да гласуваме. Чисто принципно, как мислите, спечели ли Шумен от това, че така доста шарен местен парламент се сформира след местните избори? Толкова много политически формации, че така и като прецедент влезе един абсолютно независим общински съветник, визирам Павел Павлов. Между другото, той влезе един, но събра гласове като за трима. Точно така. Което действително е прецедент. Вижте, за мен е трудно да прогнозирам какво ще се случи. Най-малкото, защото това е новост в доста години история на местното самоуправление в Шумен. Действително, толкова шарен общински съвет не е имало през последните години. И само единствено времето ще покаже дали отделните общински съветници, отделните групи ще намерят общия език за решаване на проблемите на гражданите на община Шумен или ще се плъзнат по плоскостта на политиките и на реализиране на други цели. На този етап, от това, което виждам, поне при структурирането на комисиите, така пролича един не лош, бих казал, диалог между политическите сили, за разлика от предходни случаи на сформиране на комисии в Общинския съвет, но от тук нататък времето ще покаже. Споменахте някои от така възгледите, идеите на групата кауза Шумен сега в коментара си, но ако трябва да влезем в конкретиката, понеже сме на прага и на новата 2024 година, кои са вашите приоритети? Кои са проблемите, за които не търпят отлагане? Според вас и ще настоявате да се търси решение? Един от приоритетите, който вече поставихме и ще използвам ефира на вашата телевизия, за да съобщя едно от нашите предложения, е темата пътна безопасност. В това число
кръстовища, улици, в това число паркиране. Това е много голяма тема, по която има много какво да се направи. И в тази връзка ние в края на предходната седмица внесохме едно предложение до Общинската комисия по пътна безопасност и до кмета на община Шумен. То е доста обширно като конкретни идеи и предложения, но най-общо ще кажа, че например предлагаме въвеждане на еднопосочни улици, по-широк кръг от тези, които до момента комисията разбрахме, че е разгледала, бяха 9. Ние предлагаме един по-разширен списък, като считаме, че еднопосочното движение намалява възможността за реализиране на пътно-транспортни произшествия от една страна, от друга страна решава и проблем с паркиране по тези улици, тъй като от двете платна едното може да бъде използвано напълно спокойно за паркиране, без да се затруднява трафика. Това важи особено за по-натоварени улици в района на училища, например в района на математическа гимназия, 3-то и 6-то основно, предлагаме всички улици там, които са в района, да станат еднопосочни, така че да може много по-лесно да се движи трафика в този район, да има паркоместа. Другото, което предлагаме, е промяна в регулация на натоварени кръстовища, на които има и повишена концентрация за пътно-транспортни произшествия. Например, естествено, злополучното кръгово движение, за което се установи, че и незаконосъобразно изградено. Малко по-нагоре от него има едно също кръстовище, в което от години стават тежки пътно-транспортни произшествия. Преди около месец, мисля, че няма и толкова, стана поредния тежък. Преди 2 седмици, мисля, че визирате кръстовището на така наречената стара мототехника. Да, на улица Станционна и на булевард Плиска, да. Може би най-проблемното шуменско кръстовище. Да, което също трябва да бъде променена регулацията. Има и други, които са с повишена концентрация и трябва да се наблегне. Предлагаме, има доста места в града, в които се налага да бъдат направени пешеходни пътеки, а ги няма. Не просто са изтрити, а изобщо ги няма. Също места, на които гражданите им се налага да пресичат, но законът не им позволява и се принуждават да влизат в нарушения. Съответно и водачите не са предпазливи, когато преминават през тези места и пресичат граждани. Или пък пешеходни пътеки, които са излишни, също и такива има. И такива има, това щях да кажа. Действително има места, където много хубав има... пример е булевард Велики Преслав. Да. В това число и улица Владайского стане, особено в началото на улицата, там има пешеходни пътеки през 2-3 метра, което лично за мен е учудващо как някой е одобрил подобно нещо. Но така или иначе въпроси, които трябва да се решават. Също така предлагаме да бъдат изградени и така наречените пешеходни надлези или пасарелки, както се наричат на такива места. Предлагаме да се въведат и камери за скорост на булевард Симеон Велики, основно и това. Видеонаблюдение и видеоконтрол е нещо, което в 21 век все повече го има в градовете, особено в областните такива. Шумен много е изостанало от това нещо. Абсолютно е така и моя опит като адвокат показва, че там, където има видеонаблюдение, много по-лесно в последствие се разкриват всякакъв вид не само пътно-транспортни произшествия, но и други престъпления, тъй като тези камери са на практика едно много важно помощно средство на органите на разследването, когато се касае за извършване на престъпления. А как видяхте формирането на кметската администрация? Познавате ли тези хора, които взеха позициите на заместник кметове? Изобщо структурирането на екипа? Имате ли своята критика или пък добра дума, която да кажете? Какво е вашето мнение? Познавам част от хората, които влязоха в екипа. Една част от тях бих казал наистина, че не ги познавам. Не бих могъл да нито да ги критикувам, нито да така кажа добра дума за тези хора. Те реално нямат един месец на постовете си. Точно така е. По-важното е какво ще бъде тяхното отношение към проблемите на гражданите и моето лично желание и за мен, и за останалите и граждани, и общински съветници е да съдим за тези хора по делата им. Те първо ще видим какви ще бъдат те и по какъв начин ще реализират политиките на
на администрацията, дали в услуга на гражданите или пък не чак толкова. Както знаете, ние отправихме вече няколко въпроса, за да видим каква ще бъде новата политика на, на този кмет. Те първа предстои наистина да се очертае, да се види в програмата за управление, която трябва да бъде приета от общината. Там може би е най-важният въпрос, кои от проблемите ще залегнат. Доста амбициозна беше предизборната програма на, на кандидата за кмет, докато беше такъв. Те първа предстои да видим откъде от нея ще бъде отрязано при правене на програмата за управление. Не че съм скептичен, но в крайна сметка ресурсите са... Говорим за бюджетни средства. Точно така, ресурсите са ограничени, проблемите са много, идеите са много, но е въпрос на приоритети какво ще се реализира, най-малкото в етапите, в които ще се реализира. Ясно е, че няма как за една година да се направи стадиона, хиподрума, басейна и прочие други инфраструктурни обекти, които така капиталовата на програма на общината не би могла да понесе нито един от тези без външна помощ, пък камо ли всичките. Да, а те проекти започнати от предходната администрация, на която, между впрочем, бяхте един от най-така върлите противници и опозиционери по времето, докато бяхте в Общинския съвет. Ако трябва да направим паралел, какъв пример може да дадете на сегашната администрация, за да не повтаря тези грешки, които са допускани преди 8 години, в последните 8 години, да речем. Като човек, който ясно ги анализираш и посочваш. Едно от най-важното условие, за да се ползва едно управление с по-широка обществена подкрепа, е то да бъде прозрачно и да се изслушва в гласа на гражданите. Аз винаги съм апелирал за това, дори като представител на политическа партия и председател на такава, да бъдат провеждани обществени обсъждания по въпросите, по които не само закона е изисква, но и които голяма част от гражданите проявяват, имат мнение и то трябва да бъде изразявано и най-вече да бъде чувано. Разбира се, няма как да не дам пример, например, с завода за изграждане на Бокук. Смея да твърдя, че и аз лично, и ние като група и като партия бяхме хората, които за пръв път извадихме на сесия този въпрос. Аз го зададох като питане на тогавашния кмет, той го потвърди, след което започнахме да търсим повече информация по темата. Започнаха жителите на квартал Дивдядово да събират подписка, бяха проведени няколко обществени обсъждания и в крайна сметка се стигна до там, че здравият разум победи и при липсата на информация и при реалната опасност квартал Дивдядово да стане така да приюти един завод с неясни параметри и с неясно отношение към околната среда. То това е големия въпрос. Яснотата именно в параметрите и в какво ще представлява едно такова съоръжение. Точно така. И в крайна сметка здравия разум победи и този завод няма да бъде построен. Така че ето това е един доста красноречив пример какво не трябва да прави едно кметско ръководство, за да се ползва с одобрението и на Общинския съвет и на гражданите. Темата вода, знаете, също много голям проблем по нея. Трябва да има много ясни категорични позиции и най-вече конкретни действия, които да се правят в тази посока. При все, че много от тези неща са и в не в инструменталните възможности на общинска администрация, на местен парламент, още повече, когато говорим по темата с водата. Видяхме и до сегашния опит, въпреки опитите на администрацията, на Общинския съвет, не се постигна някакъв успех. И ето, днес е понеделник, още утре ще сме отново 24 часа без вода, но този път, да речем, чисто оперативно, защото се прикача новия водопровод, но и там са много неяснотите какво се случва с този проект. Кога ще приключи, какви са изобщо темите свързани с парите, но ли това в друга сфера насочено. А какви са взаимоотношенията между кауза Шумен и БСП Шумен в момента? С много от съветниците до вчера вие работихте рамо до рамо, познавате се добре от години. Има ли някакъв конфликт или чисто в така колегиален порядък работите? Това, което е важно да кажем е, че общинските съветници са общински съветници на всички жители на община Шумен.
и тяхната и политическа, и партийна принадлежност, и принадлежност към дадена група в Общинския съвет, тя е до изборите. След това всички отговаряме за интереса на гражданите на община Шумен. По същия начин, разбира се, и кмета на общината е кмет на всички, не само на тези, които са гласували за него, така че би следвало общинските съветници да се интересуват точно от това, а не от личните си отношения. Това, което мога да кажа, аз лично не съм влизал в конфликти с нито един от групата съветници, която е от БСП, нито докато съм бил председател на партията, от която те в момента са избрани, нито пък след това. Това е. Добре. Благодаря ви, господин Пенчев, за отделеното време за това интервю. Още много, разбира се, има по какво да си говорим, но тя тепърва политическата година ще набира скорост тук на местно ниво, разбира се. Предстоят и бюджетни процедури и още повече Общинския съвет да влезе в своите правомощия и да захапе проблемите на Шумен и на общината. Именно така, през, че, да, през бюджета ще се видят големите политики, които предстоят. Там ще се видят, разбира се, и мнозинствата, които ще застанат зад това управление. И оттам, разбира се, всеки и гражданин, и общински съветник ще може да прецени своята позиция. Така че, както се казва, най-интересното предстои в началото на следващата така година. Така е. Благодаря, светли празници. И надявам се до нови срещи. Благодаря. Утре предстои заседание на местният парламент, така че с интерес ще го наблюдаваме. Благодаря ви за поканата. Светли празници и на вас и на зрителите на телевизия Шумен. Благодаря много на Веселин Пенчев, председател на групата Общински съветници от кауза Шумен. А сега, уважаеми зрители, седмицата на екран продължава, разбира се, по традиция с рубриката Отпечатъци, след което вижте и централната емисия новини, а след това продължаваме с още интересни теми.